Здравейте! Днес ще ви покажем щипка за отдалечени предмети с вакуум. Какво представлява щипката? Тя е с обща дължина от 78 см, като изработката е основата от алуминий, а дръжката е изработена от пластмаса с здраво жилое. И има също така сгъваема конструкция, като ето тук синята част, тя е сгъваемата част. Подпирате си я, да речем, на крак, издърпате ето тази синята част надолу и вече оттам може да си я сгънете. Ето така ще изглежда. После отново по същия начин си я връщате и си връщате също така и синичката част. Има гумирани накрайници за захващане на по-тежки предмети, стъклени също. Те са с вакуумче, за да могат да се захванат стабилно. Ето тук е спусъка, който си го натискате и тя може да се сгъва по този начин. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!